За първата ни тема днес сме поканили главен асистент доктор Илия Валев, който ще ни разкаже повече за това каква е историята около Великден и основно Разпети петък. Ще си поговорим също и за традициите и обичаите, съпровождащи тези свещени дни. Здравейте и добре дошли при нас. Здравейте. Здравейте. Добре, да започвам все пак с кратко представяне на великденските празници. От кога можем да кажем, че започват? Ами, на практика това е един от най-старите християнски празници, тъй като е свързан точно с основателят на християнството, Господ Исус Христос. Предито нас, кога се започват да ги празнуваме не исторически, а в календара ни? Добре, това е хубаво да го уточним наистина. Ами всъщност, почваме всъщност с Великата седмица, която наистина пречества Велик ден в неделя. А днеска си припомниме наистина, както казахте и в анонса, кръстната смърт на Христос, където в случая се съпреживяваме неговите болки и страдания. Но седмица започва от Велики понеделник, Велики вторник, където традицията повелява да си подготвим дома на чисто, да посрещнем празника на чисто, т.е. всичко се изтупва, изчиства, измита се, децата се къпят, говорим по стари традиции, за да може вече от Велика сряда нататък трудът в къщи, домашната работа е така съблюдаван да не се прави нищо. Мисля, основно вече се подготвят на Велики четвъртък боядисването на децата, на Разпети петък вечерта правенето на хлябовете, които се довършват и в събота, а пък ако не успели да завършим на Велики четвъртък яйцата, в Велика събота също може да се направи. Но ето днес настана на Разпети петък, днес не трябва да се работи, да не се пере, да не се яде, да не се пие вода. Какво още повелява традиция? Изключваме хлябовете, нали така? Да, говорим, че са след заря слънце. По принцип, Разпети петък наистина е най-тежкият ден в цялата година за православния свят. Всъщност и за католически, където също все пак се отбелязва Велик ден, като също един от големите празници. Но сред православния свят все пак Възкресение Христово наистина е най-тъжният празник. И Разпети петък, всъщност, както казах преди малко, се съпреживяваме болките. Но той е наречен още и велик, защото ние като вярващи християни, на практика вече знаем какво се случва. Господ Исус Христос е разпънат на кръста, за да може да изкупи нашите грехове и в последствие вече следва, ние вече така тръпетно очакваме възкресението, т.е. победата над смъртта. Така че за това този ден е велик, но и Разпети, защото е най-важният ден, в който дава началото на нашето спасение. Така че сутринта, по принцип, по традиция, хората са ходили на служба, където по време на богослужението се изкарва и плащеницата. Доста хора в момента това го знаят, нашите вярващи православни, ходят сутринта на богослуженията, изкарва се плащеницата, където вярващите минават и се покланят на плащеницата. Има и традиция у нас, която смея да кажа, че мисля, че е само наша си българска традиция, да се минава и под масата, където е положена плащеницата. Това си е така малко народно, като традиция, не е толкова църковна практика. Нека искам да го подчертая. Да, тези пластове знаем и от други ваши колеги, че тук у нас така някак си са успели да се размесят къде е църковната, къде е народната традиция, така че това няма да ни очуди. Mm-hmm. Сега, обаче, освен тези ритуали за Разпети петък, има ли и други? По принцип, както казах, Велики четвъртък се боядисват яйцата. На Разпети петък Димитър Маринов, един от големите стари етнографии на времето, казва, че младите невести и изобщо младите жени тогава се правили тези шарените или писаните яйца. Заставали се под някоя така дървона сянка, кое е примерно така слънчев хубав ден, и там са си рисували, писали яйцата. Това са специални, така не точно вапцените, не червените яйца. Не боядисаните, да. Писаните. Писани яйца. Това са по-особени яйца. Те по принцип не участват в обреда за борене на яйца или за търсене на бурак и така нататък. Те се подаряват на най-милия човек, най-скъпия човек. На брат, на либе, на съпругът или на родител, на кумът. И ето оттам идва и израза да го гледаш като писане яйце. Да, точно. Писани се има предвид писани с восък. Писани с восък, да. Основно това е техника, която в принцип е позната в цяла България, но в Ихтиманско и в Чепински край, Велинградско, има по-особена техника с писане на яйца с восък. Тя са сини писалчици. В Велинградско е по принцип позитивен отпечатък, където в принцип с един черен восък се рисуват фигурите върху яйцето.
а в Ихтиманския край е така негативен отпечатък. Първо се рисува с восък, после се боядисва и после се сваля самия восък, за да може да стане отпечатък. А какво са писали момите едно време на яйцата? Добър въпрос. Нещо оцеляло ли е като документ, поне да знаем? Или са били само така орнаменти? Различни орнаменти са, наистина имаме засичане, така, главно геометрични и форални мотиви са. В тях обаче, по време на писането на яйцата, момите или невестите са влагали своята обич, своите така желания и мечти към своето либе или изобщо към бъдещия си живот, особено когато са моми. А пък като невеста, все пак те искат добруване в семейството. Така че това са, така увеществяват с яйцето да, своята молитва. Добре, освен бладисването на яйцата, плащеницата, хляба, другите ритуали, свързани с този празник, козунаците. Козунаците можем да кажем, че всъщност това са доста нови явления в нашата култура, българската. По-скоро градски явления, доколкото разбрах. Да, които навлизат всъщност през края на 19-ти, началото на 20-ти век, благодарение на горбичиите градинари, които са били масови така в Западна Европа. Особено по Дунава. Да. И с руските войски по време на освобождението. Тези сладки хлябове, както казахте и козунаците, много късно влизат при нас. Преди това са били така много добре инкрустирани с тестени формички и украсени с тестени формички върху пити, които също така селик с кръстове или с свастики. Разбира се, обаче задължително по едно, две, три яйца върху тях. Така, сега има и нещо, което днешния свят по-скоро обърква децата. Глобалната търговия прави света наистина мала, което означава, че в големите вериги ние можем да открием от храните на различни народи до, така да кажем, техни традиции въплатени. Разбира се, в великденски шоколадови зайци и така нататък. Сега децата по някакъв път не разбират и на родителите им се налага да измислят нова история, какво прави великденския заек, който не е от тази традиция, но изведнъж се намира в магазин и някой трябва да намери правдоподобно обяснение. Ами, добре намесвате наистина с великденския заек. Това наистина се е чужда за нас традиция. Тази още много-много скоро навлезе в нашите така ширини. И на практика след демократичните промени, бих казал, съвсем наистина отскоро е. Там историята е доста спорна, поне в моите виждания. Някой казва, че е от Великобритания, други от Скандинавия. Трудно ми е да кажа, тъй като не съм специалист в извън европейска или изобщо европейска така, нали, етнология, но там нещата са наистина малко по-особени. Но е съвременно явление. Доста съвременно. И наистина ви го казахте. Българина си го побългарява. Това е въпрос вече за бъдещи наши изследвания. Как ни възприемаме тези традиции с великденския заек? То вижте, както и тази с търсенето на яйцето. Той със Свети Валентин беше, уж не беше. То там, се стане вече си малко по-лесно, май мисля, че проникна, докато великденския заек, може би, наистина е твърде забавление за децата. И затова може би лесно също проникна специално в където има деца. Говорим, нали, в семейство, където има малки деца, защото е за форма на забавление. Но как точно се възприема, аз поне още не съм изследвал, нали, нямам си свои наблюдения, тъй като нямам деца и не правя тази традиция. Добре, а кои са основните традиции и обичаи, свързани с Цветница, Лазаров ден? Ами, Цветница и Лазаров ден са всъщност предхождащи празници Великден. Цветница е на практика вход Господен в Йерусалим, където на практика вече започваме същинския период на празника Великден. По традиция тогава всъщност са така наречените лазарки, които минават през всяко селище. Всъщност местните моми лазаруват в своето си селище на практика и целят да предизвикат плодородие. А всъщност това също си е един инициационен ритуал за тях самите. Защото когато започва момичето да се момее, т.е. вече да се така, да се иска да се задуми, трябва да бъде лазарка и след това да стане вече невеста. В други култури да се представи в обществото в общи линии. То, на практика това е представяне пред обществото. Вече съм голяма и слагам престилка на кръста и тръгвам по селото да се представя, че аз съм голяма и мога да вече да създавам семейство. Всъщност лазарките лазаруват на Лазаров ден, предния ден, а лазарките, които са лазарували на предния ден, на Цветница всъщност е комиченето, празника комичене. Те тогава вече се събират всички лазарки, които са лазарували през предния ден, събират се на реката и си хвърлят своите венчета в течаща вода в реката
и която всъщност, което венче всъщност изпревари другите останалите венчета, тя се приема за следващата година за комица. Той е за водачка на лазърската група. Така, и там в тези състезания също има една такава интересна надпревара, но с самия Великден вече се връщаме на деня, който след това. Много добре прескачваме в момента. Да, с самия Великден пък свършва и така след големия Великденски пост, след това християните вече спокойно вече ще могат да блажат, нали така беше. И какво оттам следва още? Свързано с църковната и народна традиция, разбира се. На Великден, рано сутринта, даже още в полунощ, всъщност започва Възкресната литургия, която вече в случай се поздравяваме с Христос Възкресе. След литургията, която свършва обикновено някъде 2-3 часа след полунощ, хората, отишли на църква, се донасят в своя дом така наречения благодатен огън. Казвам така наречен, защото, за съжаление, не навсякъде благодатен огън стига във всички храмове. Но все пак свеща в този ден от възкресната литургия носи светлината в дома. Обикновено тогава се добива даже и нов огън на места. Тоест всичките огнища се загасят и се добива нов огън и на практика това носи точно светлина и топлина, което е жизненно важно за всеки дом. Да не ти запуши комина, на практика е една сериозна клетва в народната ни култура, така че е важно да пуши комина във всеки дом. Ние си пожелаваме това да не се случва. Благодарим ви много за този разговор. Това беше главен асистент доктор Илия Валев.